Казвам се Златина Костадинова от Бургас. Как се чувствате след като посетихте за първи път и кога доктор Галили? Какъв проблем сте имали? Доктор Галили го посетих на 20 септември 2020 година. Имах голям проблем с вената на левия крак. Кракът беше се надул и вената беше доста изпъкнала. След преглед, от който бях много доволна, защото до сега такъв преглед не бяха ми правили в Бургас въобще. И манипулацията, която ми извърши, вече трета година се чувствам много добре. Даже съм дошла за преглед и за манипулация на втори крак. Как се чувствахте след първата процедура, която беше преди 3 години? 3 години. Почувствах се много добре. Отначало усещах малко мравучкани и отдърпани от време на време. Имаше пигментация, която с течение на 2-3 месеца изчезна и въобще, когато погледнах крака си, нали, след 3-4 месеца, просто се изненадах, защото нямаше никакви белези и останки от това, което беше преди това. Бихте ли препоръчали доктор Галили на ваши познати, приятели? Аз съм го препоръчала. Даже две мои приятелки вече му са пациенти. И сега даже идвам с друга моя близка. Близки казват, които са били, нали, при него, казват, че ми е виртуоз в професията си.